Долгое просто, долгое мысль, бухатая игра. Не верба, там право батл с жена. Востана, да но не это тебе, моя ты дъщеря. Аре тука пайса, с кура, ще ти звана цайса. Направо, ще ти звана ланеца, ще ти правим четворка с говнеца и памеца. Пати и сарната, от тука виждам ти зърната. Как се трябваше абра, бутефана, къде ли ще го набра? Не си не твой медуза, твой два бюст ти е, служи си буза. Чува става пак ти ме лето, днес ме не мисли ще ти направим сенцето. Ти пала с клипа, ще ти живам като Мия Калифа. Чото аз съм бръзен рейджър, често приличаш ми на Бела Дейджър. Много съм гаден, ма честно за тебе не съм жаден. И колко и да си мръсна, имам си приятелка, ще те пропусна. Тежко за това. Тежко за това. Тежко за това. Тежко за Абро, има 60 секунди, покажи му за какво стана въпрос! Сема ми думата, мами изглеждаш като някой, който е за зумата. Искаш да минеш през мен, но по-скоро ще ти кажа, че си тук към мен. Та тупа, къде си я направи? Интелектуалния си къл, път си тетен по-скоро, къл на някакъв окей. Искаш ли някакъв намерение? Ти не знаеш даже какво е съмнение. Може би си лишеното мезение. Философски сте величини, къпи, чужди. Искаш ли да знаеш? Ако те видим, ако ти ще кажа, нека да я пропусне. Нещо те зърби. Нека да ви чуя за Абро. Нека да ви чуя за Зарко. Нека ви чуя за Зарко. Нека чуваме журито. Казаките да не си излиш на друг си. Да, както и да. Са, въпреки очевидното, той беше шампион предния път на последните батали, а това е първото женско MC, те имат тежката съдба да излезе срещу него точно. Така че... Добре, глас отива за Зарко. Не, не си добре, знаме защо. Зарко ти го туди, ама си има приятелка. Едно ново за Зарко, но все пак Абра мога да ни покаже магията. 60 секунди акапела, които започва да се чат след 3, 2, 1! Бате, много си добър, ама тъпото е, че мязаш на костур. Хоре ти каза, на татуина на тъпа батка. А на ейква му се вика проста българска шматка. На тази сцена мизерия. Зарко, горда съм, че, си, че съм срещу теб, защото срещу най-доброто им си ще го направя пасте. Скаш ли куплес или пък лято е? Кво стана? Не си забрави приятелката някъде в чужд юрга, а? Искаш ли да чуваш на какво е лицемерие, да се правиш на умен и да не знаеш какво е? Да имаш истинско зрение, бате, ти живееш във вечно съмнение. Желавам. Зарко, да ви чуя! 3, 2,
две, едно! Ей! Като ме видиш и треперат коленете, ева луа, имаш повече топки от мъжете. Ама тук на сцената се хлъзга, аз като рапирам от нея тече мъзга. Ще ти пръсна в пето, знам, че обичаш да си вкарваш шишето. Аз рапирам като спенс, ти приличаш на момиче, дето има OnlyFans. И на мен Телеграм, виждал съм твои снимки в Телеграм. Защото аз съм гангстер, виждал съм и твои клипове в Хикс Хамстер. На колената синки, не е батъл, може да ми правиш само свирки. Тук ще те напердаша, тайно си мечтаеш да бъдеш като каша. А грубо да ти кажа, лицето да не казвам, с какво ще ти намажа. Даден ми е гласа, приличаш на жена, дето обича го газа. Колкото и да съм груб, сигурен съм, че като си я беш, си страшен труп. Чест! Все пак да ви чуеме за Абрам!